Внимание! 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 Днес в 10 часа възникна авария в атомната електроцентрала. Всички незабавно да се приберат по домовете си и да извършат херметизация на предварително определените помещения в жилищата и да се остане в тях. Включете радиоточките и радиоапаратите. Мятахте салфетки, аз израснах с логопед. Помня, слушахме касетките от миналия век. В патака мълче трудно съделиш от тайката. По принцип съм културен, ама еби му майката. Тук за грам дрога ще та вкарат в затвора. Ма с това си запознати, нема ко да ти говоря. Ежедневно полицайчета изнежени начукат. Затварят тревомани, педофилите ги пускат. Виждаш как се чувствам относително тъпо, защото всичко брачето ми тука стана мега скъпо. Пиша гор навсякъде по цветния ви свят. Толкова е цветен, че мяза на гей парад. Don't make such a fuss, James.